пусть улегнают, поиграют. Вы видите близкий результат.
9-9-3.
те долар в Америку. Не попитали по долар, не по 2,5 долара в едно світі. Маре партира на світі виконає много людей. Sve ne istigne šalu. Do 78 sati.
Сега трябва да ги промаши, бе. Майко ти казал по-платира. Много трябва да направи. И промаши двете. Ми бързо брат тройку. И фал брат тройка. Фал, какво знам, тъй се